Следващата ни гостенка е детски психолог, семейен бахов терапевт, а поводът, по който ни гостува обаче, е съвсем друг. Нейните авторски приказки за деца. Много ми е приятно, че днес в един прекрасен ден ни гостува психологът Албена Симеонова. Здравейте! Здравей, Албена! Благодаря за поканата в това прекрасно позитивно предаване. Много съм щастлива, че съм тук с вас. И аз съм много щастлива, че прие нашата покана. Как си днес? Чудесно! Всъщност, повода, по който те каним, са приказките, които си написала за деца. Би ли ни разказала за този проект? Това е един проект, който дойде много като вдъхновение в живота ми. Никога не съм мислила, че мога да започна да пиша приказки за деца, тъй като аз се занимавам с психология повече от 10 години вече. Видяла съм в психологията всичко, което опитала съм се да я огледам от всички страни, както се казва. Работила съм като фирмен консултант, т.е. занимавала съм се с бизнес психология, правила съм тренинг, обучения, детски психолог, семейен терапевт. Предполагам, че има разлика между детски психолог и... Да, огромна разлика и за това казвам, че през всички тези години някакси успях да огледам психологията от различните ъгли. Но истината е, че моята страст са децата. Защото те са толкова крехки и слизат на земята... Някакси, когато всичките ми клиентчета, когато дойдат при мен, ми казват, че им е изключително трудно да живеят в този свят, който ги заобикаля. Защото те са много чувствителни, много крехки, не разбират защо хората се карат, не разбират защо примерно госпожата в училище им вика. Страдат при определени обстоятелства. Смятате ли, че това е едно ново поколение след 90-те години, които децата са доста по-чувствителни и не разбират агресията около себе си? Точно така е. Аз мисля, че съм едно от тях. Аз за съжаление. И много трудно ми понася агресията. И аз също не разбирам и цял живот се боря с нея. Точно за това създадах и приказките. Значи аз мога да чета приказките заедно с децата. Точно така. Те са направени не само за деца, те са направени и за родителите, защото пък на родителя му е изключително трудно да комуникира с такова дете. Не знае какво точно трябва да направи и какви съвети да му даде. И всъщност, другата причина, заради която написах приказките, е, тъй като много голяма част от моите клиенти започнаха да споделят, че децата им сънуват кошмари от приказките, които в момента съществуват. Тоест, червената шапчица, там Снежанка. Синята брада, която е доста тежка приказка. Има много насилие в тези приказки. Да, защото те са писани преди много години, тогава, когато живота на Земята е бил съвсем различен. Много по-различен от този, който ние в момента живеем. Тогава хората са боледували много, живели са в нещета, в немотия, много бедност. Новите деца, които слизат на Земята, нямат нужда от това да чуват как някой е изял бабата или е изял червената шапчица. По-скоро, според мен, трябва да живеят в свят, който е изпълнен с доброта, красота, ангели, вълшебства. Така, но не смяташ ли, че когато пък пораснат, ще се сблъскат с реалния живот и с определени лоши събития, които ги заобикалят, новините, които се излъчват всеки един ден? Не смяташ ли, че това после ще им предизвика един шок също така? Знаеш ли, ние всички сме творчески същества и творим живота си по начин, по който се чувстваме отвътре. Тоест, това, което излъчваш отвътре, това сътворяваш и около себе си. Тоест, ако ти излъчваш вяра в доброто, вяра в любовта, в това, че хората трябва да си помагат един на друг, да се обичат, тогава това нещо ще търсиш, то е Вселената, такъв е закона на привличането. Тоест, това нещо ще се отразява в живота ти и всъщност ти ще сътвориш един прекрасен живот. Не живот на насилие, на гняв, на битка, на борба, а живот на любов. Все пак живеем в новата епоха, епохата на Водолея. И смятам, че това е много важно. Колко на брой са тези приказки, които си написала? За сега приказките са 12.
Какви истории имат там? Това да, с идеята да стават много повече. Има и една детска медитация, която се нарича Ангелския град. Също детските медитации, тъй като аз съм била и йога учител за деца, така че детските медитации също са една много важна част от това приложение за телефона. Всъщност приказките са качени на телефона в App Store за iPhone и в Google Play за Android и са безплатни. Това е много важно, което трябва да кажем, защото такава ми е била идеята. Да помагаш безусловно. Да, тъй като приказките са получени чрез вдъхновение, всяко едно творение се получава чрез вдъхновение. Това е вдъх, нов е ние. Виждаш ли? Сякаш получаваш нещо, за да го дадеш за ние, за цялото. И за това за мен е важно приказките да бъдат достъпни до всяко едно дете, до всеки един родител. Затова и съм ги направил като приложение на телефона с моя глас. От едната страна има моя глас, аз разказвам приказката. От другата страна има послание към родителите. Точно това ще я да попитам. Разбрах, че има към всяка приказка и глава за родителите. Точно така. Какво представлява тази глава? Какво е това послание? Това е много интересно нещо. Аз, между другото, никога не съм виждала такива приказки. И за това, като психолог, тук вече е моята работа като психолог, да покажа на родителя кои са тези неща в приказката, които са важни и нещата, на които трябва да обърне внимание, тъй като всяка една приказка е писана, буквално всяко едно изречение има смисъл в нея. Например, да се храним здравословно, да спортуваме повече, да не прекаляваме с компютърните игри, тъй като моите клиентчета точно това правят. Да не прекаляваме с сладкото. Когато се роди по-малко братче или сестриче, как да реагираме. Тоест, в приказката на сърничката... Има такива позитивни съвети и послания. Точно така. В приказката на сърничката и се ражда по-малко сестриче. Тя се чувства зле, ревнува. Това, което се случва при всяко едно дете. И всъщност има съвет към сърничката, т.е. към детето, какво трябва да направи в тази ситуация. И естествено, всяка една приказка завършва с поука, за да може детето да научи това, което е залегнало в приказката. Например, нещо много важно е винаги да слушаме родителите си. Защото това, което наблюдавам аз като психолог, е, че родителите оставят детето да поема контрол в къщи. Тоест, да става на неговата, да тропа с крак, да се инати. А е много важно едно дете, още от самото начало да има авторитет на родителя. Защото за него мама и тати са цяла вселена. За него това е неговия свят. Богове, да. Точно така. И ако ние не можем да изградим още в ранна детска възраст уважение към родителите или уважение към даден авторитет, тогава това дете не иска да ходи на училище. Отказва да слуша учителите си. Казва, аз знам повече. Да. Отговаря им. След това не иска да ходи да учи в университета. Няма цели. Разбирате ли какво става по-нататък? Затова за мен е изключително важно децата от малки да бъдат научавани на едни такива екзистенциални неща, които смятам, че са изключително важни за развитието им по-нататък. А какво мислиш за работата между родителите и децата на бартер? От типа, ако ти си напишеш домашното, ще ти купя, да речем, сладолед или шоколад, ако пък и така и обратно. Аз ще си напиша домашното, ако ми купиш колело, примерно. Разбрахте. Значи, всеки един родител, никой не ни учи как да бъдем родители, да започнем оттам. Всеки един родител възпитава детето си на принципа проба-грешка. Той наистина не знае какво трябва да направи с детето му. Но всъщност най-важното нещо, което всеки един родител трябва да направи, първото е да не поставя детето на първо място. Да поставя себе си и връзката с партньора си на първо място. Защото ако ядрото в семейството липсва, а ядрото това е майката и бащата, така. Тогава липсва и възпитанието от страна на детето. Разбираш ли? Тогава детето прави връзка или с майката, бащата остава някъде да виси във въздуха, или с бащата, майката, примерно, гони кариера, прави някакви други неща. Но това е нездравословна семейна среда. Затова е много важно ние да имаме стабилна връзка с партньора си и тогава, вярвай ми, няма да го има това нещо, което ти казваш. Тогава детето просто ще знае, че то е отговорно да направи определени неща. Разбираш ли?
Знам, че в едно твое интервю казва всъщност, че идват доста родители, които водят децата си, но всъщност голяма част от родителите имат нужда от помощ в голяма част от случаите. Точно така. Така че трябва да обърнем внимание на тази среда. Точно така е, защото когато ти си родител, ти предаваш неминуемо всичко това, което има в теб. Детето просто го попива. Ти можеш да си сложиш маската, че ти си смел, силен, безстрашен и всякакви там други неща, но всъщност детето не вижда маската. Детето вижда онова, което бушува вътре. Твоята неувереност, липсата на любов, стреса, напрежението, и после, излизайки от тази семейна среда, това вижда и в околните реално. Точно в очите на околните. Точно и си мисли откъде идва. Всъщност идва от семейната среда. От очите, с които майката е гледала своето чедо. Точно така. Вероятно. Затова казвам, че и приказките всъщност са и за родителите. Да, на темата за приказките всъщност. Защото там има много послания към родителя. Какво той трябва да направи, как да му помогнем да възпитава детето си. Това са приказки, които са написани 50% за децата и 50% за родителите. За да може родителя да знае как да реагира, примерно, когато детето се страхува от тъмното. Това е един страх, през който преминава всяко едно дете. Всяко дете, наистина. Около 4-5 годишнина се появява този страх и той е свързан с осъзнаването на детето. Кой съм аз? Какво се случва след живота? Има ли живот след смъртта? Няма ли? Какво става? И всъщност това е един страх, който е страх на родителя. Това обикновено е страх на майката. И зад страха от тъмното се крие страх от смъртта. А то е екзистенциален страх. Разбираш ли? И ако майката не успее в себе си да оправи този страх, тогава тя неминуемо го предава и на детето си. Да. Много, много любопитно звучи. И всъщност в приказката Мила и ангелите има такава техника, която е как да преодоляваме страховете си. И специално как да преодолеем страха си от тъмното. И моите клиентчета го правят това нещо и работи безотказно. То вероятно има все още и възрастни, които се страхуват от тъмното, така че приложими ли са и при тях тези приказки? Абсолютно 100%. Аз между другото имам клиенти, които си служат приказките. Да. Защото пък приказката ни връща в детството. Активира детското в нас, което е много важно. Ние всички се раждаме щастливи. А след това е детето в нас. А след това, забързани в ежедневието, забравяме за това детско в нас, за тази лекота, да се радваме на малките неща от живота. И просто да сме щастливи. И когато ние се върнем в детството си, естествено, трябва и да излекуваме травмите, ако има такива, но активираме детското в нас. Онова щастие, лекота и радост. Лекотата, да. Тоест, трябва да подхранваме детето в себе си. Точно много се спори за приказките на Ханс Кристиан Андерсен, които са малко страшнички, тъжни, бих казала. Има изследвания вече, които са правени, които доказват това нещо, че дори когато аз преди 15 години завършвах психология, един от предметите, които учихме, беше приказна терапия или терапия с приказки. И точно там ни караха, виждаш ли от кога започва моята подготовка, за да могат да сътворя цялото това нещо. Тогава ни караха да променяме, примерно приказката за червената шапчица, да я променим така, че да не е толкова страшна за детето. Примерно, вълка хванал от трамвай 134, нали, за да отида до бабата и те се смеят на това всичкото нещо. Включително Джани Родари има такава бърканица в приказките. Той променя точно червената шапчица. Знам, че и много майки го правят, тъй като ми го споделят. Променят приказките, за да ги поднесат по подходящ начин на децата. Да, защото няма какво да четат. Забрави да те попитам, има ли възраст, която е подходяща за твоите приказки? Тоест, има ли деца, на които не трябва да се четат? За всякаква възраст е подходяща? Защото все пак децата като малки имат едно огромно въображение, имат въображаеми приятелчета и така, и не правят много разлика между фантазия и реалност. Така че подходящи ли са за всяко едно дете? Да, подходящи са, защото са наситени с любов. Винаги, когато едно нещо е наситено с любов, с щастие, с радост, с лекота, разбира се, че е подходящо. Аз имам клиенти, които ми пишат, примерно имах една жена, която ми беше пратила съобщение, че има бебе, което много трудно заспивало, няколко месечно дете, и тя каза,
аз пускам от твоите приказки и нямаме никакви проблеми вече. И детето си заспива. И детето си заспива, да, защото в приказките има специално подбрана ангелска музика, която действа на алфа-честотите на мозъка и всъщност приказките, другата цел, заради която написах приказките, е за да може децата да заспиват по-лесно. Когато децата са в едно такова състояние, полусън, полубудно състояние, тогава всички тези послания, които са закодирани в приказката, влизат дълбоко на подсъзнателно ниво. Например, винаги слушай родителите си. Или аз съм добър, аз мога. Тоест, изграждаме самочувствие в детето. И увереност. Увереност за това, че всичко е наред, че той ще се справи каквото и да се случи в живота му. Знам, че освен с приказките се занимаваш и с Бахова терапия, цветотерапия, което е също доста ценно. От доста години се занимаваш и с това, и с семейна психология. Не ни остана много време да поговорим за всичко, но това, което ме беше очаровало, е Витлеемската звезда, която е помощник в много ситуации. Точно така. Тя се дава при травми. Дава се при шокове, при травми. Тогава, когато човек е преживял нещо в живота си и всъщност не знае как да го излекува. Защото всеки един от нас има определени... Такива страхови травми от миналото. Да. Точно така. Това е лечителя на психиката. Естествено, не само тя, но това е едно от основните неща, защото когато човек има някакъв шок, буквално получава блокажа в енергийната система. И Витлеемската звезда, тя се нарича утешител на душата. Буквално си отдъхваш, след като си пил Витлеемска звезда и като с гумичка изтрива всичко това, което имаш в подсъзнанието. Травми и спомени. Точно така. Албена, много ти благодаря. Беше ми изключително приятно, че ни гостува. Отново ще те поканя, защото не успяхме да изчерпаме всички теми. Благодаря ти отново. Благодаря и аз.